Здравейте, YouTube! Днес за вас ще снимам клип на Need for Speed Undercover. Ще мина някои мисии и ще покарам колата. Ще гледам да правя повече ефектни неща, като дрифтове. Да види колко много цепи. Така, направо от мапа ще избера. Така. Наскоро започнах играта и затова съм с толкова лоша и неприятна кола. Така, ето тук някоя мисия от... примерно, коя да избера. Оп. Няма да е чоп. А къде е спринта? Така. Дори да не се получат някои мисии, то от първия път едва ли става всичко. За пръв път започвам тази игра. Започнах я скоро, преди да почна да снимам. Ако ви харесват клиповете и желаете да качвам още, може да се абонирате към моя канал. Така, сега трябва да изчакам да зареди. Много е неприятно, когато се чака по много време да се зареждат. Ако не мина няколко, ще мина една мисия. С нетърпение чакам да почне. Ето, готова. Слушай, страшно много ми цепи. Така. Ако не съжалявам за цепването на клипа, едва ли ще мога да карам много добре да правя причината, че цепи страшно много. Така е, че сега ще изпреваря тези пред мен, които са с по-бързи коли. Както виждате, моите е супер отоска. Този зад мен, който ще го изпреваря, имате същата кола. Превъртайте, ако искате. Няма да е сигурно много интересен този клип. Само ще представя играта. Не че е нещо ново. Така. Имал съм и още клипове на Minecraft и Hitman, на GTA и San Andreas. В тази игра няма нищо сложно, просто карате кола. Както всички знаят, нека се играе с коли. Който иска може да снимам на FC Carbon. Там пък съм още по-добър. Тук съм доста по-слаб, отколкото на карбона. Сега не се създаря за зацепванията. Не виждам абсолютно никъде тези, които са зад мен. Няма никой. Остават ми още 70% от тази игра, 71 вече.
Първите са съвсем лесни на тази игра, после може да са малко по-трудни. Става още време на мисията. Снимам клипове обикновено на игри, които ми паднат или които съм свалил. Значи много свалям и съм фен на супер най-новите игри. Мога да снимам и на по-нови, ако има повече абонирания. Примерно на коя игра, примерно на Hitman Absolution мога да снимам и повече абонирания, но за сега ще снимам на тези. Продължаваме да караме, никой не стига, дори не виждам другите коли на картата. За да ме настигнат едва ли силно трябва да карам с 40 или по-малко. Но и при това положение няма да ме настигнат. Трябва да се блъснем супер така, че да не мога да излезнем и да се забавя много. Спектаторите наистина ми направиха голяма шега. Играта е лесна. Цели 13 секунди ги бягаме на вторият, третият не знам колко. Третият по 16, четвъртият по 17. Сравнително доста. Едва ли ще ме настигне. Почти свърши състезанието. Както виждате, едва ли има смисъл да снима повече мисии за този ден на NFC Undercover. Може да снимам на други игри. Който иска да влезне в видеоклиповете на канала ми, да разгледа какво съм качвал. Всичко е на български. Проблема е в цепенето, иначе бих карал по-добре, ако не циклеше толкова. Пишете в коментарите на кои игри искате да снимам клипове. Ето за това зацепване, за което говорех, то се появява нон-стоп и карането става абсолютно невъзможно. Това след 5% вече 4 финала. Карането не беше кой знае какво нещо.
Дано ви е харесало видеото. Благодаря ви, че гледахте, на всички зрители в YouTube.